Росен. Уважаема госпожо Петкова, уважаеми колеги, аз ще бъда малко по-кратък, тъй като господин Донев зададе доста от моите въпроси. Миналата година говорихме за видеонаблюдението, къде и какво е направено до момента. И тази година го няма в капиталовата. Предполагам, че пак има някакъв ресурс заделен. Има ли такъв ресурс и къде и какво ще се свърши по тази част? Втория въпрос ми е с осветлението, уличното. Предвидени ли са някакви средства за подмяна на тези осветителни тела с по-икономични LED осветление? Нещо в тази връзка има ли в бюджета, тъй като така от цифрите не можем да придобием представа. 20 000 лева са материални. Така, има една сграда в градския парк, която не знам какъв е статута, дали е общинска или не. Това е така нареченото туристическо дружество или нещо от този сорт, която е горе-долу в центъра на парка. Покрива там е зле. Много от гражданите ми сигнализираха, че покрива е рушащ от едната страна. Да се обърне внимание, ако наистина е общинска сградата, следва да направим някакъв ремонт на този покрив. Тъй като и на общественото обсъждане бяха зададени въпроси, в капиталовата програма не е ясно за селата. Разбрахме, че ще има текущи ремонти. В кои села какви текущи ремонти мислите да бъдат направени? Това са по въпросите ми и конкретно няколко цифри искам да попитам, защото така са по-интересни за мен. Говори господин Донев за данък МПС. Аз си направих труда от миналата прогноза за 2018 на предишния бюджет. 350 хиляди са заложени като приход. Сега са заложени 541 хиляди. Това в каква връзка става въпрос? Ще имаме ли? Каква ще бъде промяната? Направени ли са някакви разчети? С колко ще бъде увеличение или няма? Коя категория колко? Това е един от въпросите. Също така направи едно впечатление, че миналата година, спрямо предходни години, тази година отново е заложена една доста така голяма сума в дейност общинска администрация и по-конкретно платени държавни данъци, такси, наказателни лихви и административни санкции. Миналата година е било 176 хиляди, тази е 206 хиляди. Какво се има предвид в тази цифра, тъй като в преди тези 2 години тази цифра е била значително по-ниска. Да ни кажа многократно по-ниска. Има няколко неща в културния календар, които са може би техническа грешка. Едното е за празника на Цветница, който, знаете, Цветница всяка година е на различна дата. Мисля, че тази година е на 20 април, а е записано през месец март. Това може да се оправи когато правим промяната с другите. И също 106 години по смъртен живот. Моля да се провери дали са 106. Може и грешката да не е. Няма да говоря за събитията по спортния календар, които не са се случили от миналата година и какво се случва с парите, къде са те, тъй като ако миналата година не са извършени 4-5 мероприятия и има спестени 2-3 хиляди лева, защо тази година не ги сложим? Няма смисъл да обясняваме какво се случва, кой следи дали се провежда мероприятието и как се разходват средствата. Така че това са общи линии. Аз бях максимално кратък, за да могат и други колеги да се включат, ако има въпроси. Това е. По отношение на осветлението, аз искам да ви кажа, че ние дори с сумата, която гласувахте в края на календарната година, с остатъка от тока, който ние платихме като разход, закупихме една част от материалите, които бяха необходими. Изговорили сме с звеното за поддръжка на уличното осветление, че ще пробваме наистина с LED осветление, защото дори примерно то да е по-скъпо, издържливостта е по-висока, по-голяма, така че насочваме се към това, говорили сме вече
както ви каза господин Донев, заложени са тези средства. По отношение на това какво остава в календара като неизпълнени мероприятия, тези пари остават непохарчени и съответно те остават като остатък. Всяко мероприятие, което е заложено и не е изпълнено, съответно сумата срещу него не е изхарчена. Искам да ви кажа и да ви уверя, че това е така. По отношение на таксите, които сме предвидели като средства, предвидели сме ги миналата година. По различните дела, които водим, особено това, което е с фонда, вие знаете, че има заложени такси, предвидени, независимо от това дали са община или не си. Тези такси трябва да бъдат внесени. Така или иначе, ние винаги възразяваме, защото в единия съд не ни присъждат внасяне на такива такси, в другия съд ги искат. Ние се обжалваме нашите такси, които искат да платим и евентуално, когато това обжалване мине, разберем примерно, че не дължим такава такса, ние няма да ги платим. Така или иначе всички средства, които сме заложили, независимо в спортен календар, в културен календар, в осветление или където и да било, искам да ви кажа, че когато разхода не е направен, тези средства остават. И друг въпрос имаш още един. Видеонаблюдението. За видеонаблюдението. И за туристическото. Значи тази сграда, която е в парка, действително е общинска собственост. Това е така наречено туристическо дружество. Сега аз не знам така ли е заведено в активите на общината. Така се води. Ние там сме отдали на футболен клуб Левски, мисля, че беше отдадена. Едната част. Другата част, Николай Петков ще ми припомни дали нямаше някакви тенис маси. Тенис маси. Сигурна съм, че трябва ремонт там и може би в следващата година трябва да бъдат предвидени пари, но аз ви казах, че тази година не стана дума за училище Стоян Заимов, обаче наистина там покрива е в много тежко, трагично състояние. Тези 35-6 хиляди, които отделихме в капиталовата ни пълна колко